Днешната тренировка отново ще бъде интервална тренировка с 20 секунди работа, 10 секунди почивка. Този път имаме 8 упражнения, които ще повторим по 2 пъти с 1 минута почивка между двете серии. 20 секунди бърпи, започваме сега. Време. Осем упражнения, 20 секунди работа, 10 секунди почивка, 2 пъти. Три, две, едно и минаваме към коремни преси. Следващото упражнение се изпълнява по следния начин. Краката се дигнати горе, ръцете се движат по коленете. Важно е да не отлепяме краката от земята. Следващото упражнение. Отново натоварваме корема. Този път слагаме ръцете под кръста. Изпълваме краката напред и прибираме към тялото. Краката не докосват земята, стоят във въздуха. По този начин държим през цялото време корема под напрежение и не му давам време да се почине. Следващото упражнение, напади назад, които ще натоварят предната част на крака. Готови и... Държим тялото максимално изправено. Стараем се да не навеждаме напред, като коремът работи през цялото време. Колкото по-назад отворим, толкова по-труден става баланса, но толкова повече натоварваме корема. Със следващото упражнение ще използваме ето този така наречен up roller. Заставаме на колене и това упражнение напомня като активен планк или активна китайска почивка. През цялото време тялото е под напрежение. Този път натоварваме и раменете. Следващо упражнение. Висок скок. Всеки от вас го е правил. Сега е време да изгърмим с него. Работа. 20 секунди. Високо. Пет секунди остават. Все малко вода ще пия. И преминаваме към следващото упражнение. Високо коляно. И но, и но, и но, и но, и но, и доста интензивно. И кардио натоварващо упражнение. Колкото по-високо дигаме коляното, толкова повече натоварваме корема. И последното упражнение ще бъде така наречен висок планк, който е позиция на лицева опора. Слизаме към позиция на нисък планк. Стараем се през цялото време да държим кръста изправен. Остават 5 секунди. 1. И тук е време за минута почивка. Може да пием вода, да се върнем пак към нормалния начин на дишане. Доста комплексна и комбинативна тренировка. Мисля, че това е добър начин да товарим както краката, така и корема, така и да вдигнем малко повече heart rate. Остава 30 секунди. Подготвяме се отново за работа. Започваме с purpose. Говорим и така нататък. Чувствам вече краката ми как
ще се взривят, толкова са напомпани. Но все пак за това сме дошли тук. Остават 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Burpees. Let's go. Висока интензивност, остават само 5 секунди. Окей, следващо упражнение, отново. Прибираме краката, слагаме ръцете на бедрата и ги движим нагоре до коленете. Не бързаме, контролът е важен при това упражнение. Максимално много държим коремът под напрежение. Оставаме на същото място, слагаме ръцете в таза, изпълваме краката напред, максимално напред и максимално нагоре, без да докосваме земята. Не знам как се чувствате, но аз вече съм изключително изморен, но предстои още толкова. Let's go. Следващо упражнение отново. Напади назад, държим тялото изправено, гърдите гледат нагоре и сменяме десен крак назад с ляв крак назад. Забележете как използвам дясната ръка, за да балансирам левия крак напред. Противоположен. Десен крак назад, дясна ръка напред. Ляв крак назад, лява ръка напред. Колкото повече отваряме, толкова по-трудно става самото упражнение. Отново, нашия любим ап ролер. Нека да изцедим корема. Това е любимо упражнение както за начинаещи, така и за напреднали. 5 секунди остават. С мене ми остава висок скок. Готови сме за висок скок и работа. Този път по-интензивно. Осем секунди остават. Ставаме в същата позиция. Високо, голямо. 3, 2, 1 и работа. Високо голямо. Ако нямате достатъчно сила, по-ниско дигаме коляното. Ако се чувствате супер днес, коляното максимално високо. И последно упражнение. Висок планк към нисък планк. Или висока китайска почивка към ниска. Let's go. Дишане. И имаме една минута почивка. Следващото нещо, което ще направим след тази високо интензивна тренировка с различни упражнения, връщаме се обратно към базовите упражнения, което означава, че ще правим 20 секунди бягане на място с 20 секунди почивка. Това е нещо, което ще го направим за 6 рунда и завършваме тренировката по този начин. Искам максимално много да вдигнем сърдечния ритъм, така че когато свършим с тренировката, да сме абсолютно заредени с енергия. Подготвяме таймерите.
След 20 секунди работа, с 20 секунди почивка и започваме.